Александра Милева. Днес ще ви покажа как да направим една много интересна гривна. Ще ви трябва стан, за плетене ластици, ето такава кукичка и малка кукичка. Така, първо ще сложим едно ластиче. Ето така, на 4 пъти на 8. Ето така, 4 пъти на 8. След това отгоре слагаме още едно така. И след това с кукичката вдигаме долното ластиче. Избутваме ги, за да ни е по-лесно. Слагаме още едно ластиче. Така. Пак вдигаме долните. Да. Трябва да не слагате ластиците така, а да ги слагате ето така на осмички, защото иначе гривната няма да ни се получи. Издърпвате за това, което ви се е получило. Взимате още един ластик и пак поставяте ето така на осмички. Пак го издърпвате. Ще сложим отново ластиче. Тази гривна се получава като... И така до края на гривната. Да. Аз сега ще направя една много малка гривна, която се получава като буквичка О, за да не ви губя времето. Така. Сега нека да я махнем от стана. Слагате куката така. Изваждате първото, след това второто, след това така и последното. Трябва да ви се е получило нещо ето такова. Да. Сега аз ще взема някакво... Но сега тези долното го дигате тук, за да направите буквичка. Ако не е буквичка, не го вдигате, а го закопчавате с кукичка. Така. И след това вземате едно ластиче и слагате ето така, ги премятате всичките. Ето.
ето това е нашата буквичка О или поничка. Чао, чао!